иска първо България да бъде за всички родени на тази земя. Второ, Обединение ДОСТ си е поставило мащабната задача да изкара отровните зъби от змията, която се е скрила в сараите. Тази змия не е лъгала само вас. Аз съм 10 годишен политически затворник и 1989 година ми го представиха като страдалец. И ние не само сме го защитавали, помагали сме го финансово и т.н. Но, за съжаление, ние не сме знаели от тогава, от далечна Франция, че той има много по-важни покровители от нас, които са установили, че се намират в Московията. Това е много важен проблем за нашето отечество. Вие имате уникалния шанс да дадете гласа със сърцето и душата си за своя съгражданин, за своето момче на Търговище, където камъкът си тежи на мястото, и да го кажете и с номер 13 в интегралната бюлетина на 26 март за Обединение ДОСТ да разпишете еднопосочния билет на Мустафа Карадайъ от Търговище. Има още един знак, който искам да споделя с вас. С номер 13 в бюлетината на 26 март вие трябва да зачеркнете от политическото бъдеще на Търговище един ваш съгражданин, който си позволява да се слага редом до Създателя и да скверни джамията в Търговище. Зачеркнете го, за да не си мисли, че той решава кой как ще гласува в Търговище. Вие не се нуждаете да ви призовавам да гласувате. Надявам се, че сте ме разбрали. Така както на плакатите тези двама достойни мъже са председатели на ДОСТ са си стиснали мъжките ръце, така вие като излезете от тази зала, трябва да се надпреварвате кой колко ръце ще стисне на свои достове, за да може много ръце да хвърлят бюлетина с номер 13 на 26 март. Желая ви успех! Хиляди анализи се появиха от сарайските глашатаи, че едва ли не ДПС е последната преграда пред неосманизма, пред Ердоган и така нататък. Само че аз държа в ръцете си едно писмо, с което преди 5 години той ми изпрати в Анкара на 4-ти редовен конгрес на АКПАР. Аз ще го оставя на почитаемия председател Орхан Исмаилов, за да имате възможност да запознаете с него. Сега няма да ви губя времето. Но имайте предвид, че такава паданарка за Ердоган едва ли е правена дори от неговите най-близки приближени в Анкара, в Турция. Ахмед Доган го нарича феномен, от който трябва да се учи всеки, който е тръгнал да прави история с главно И. Ама четки. Знаете ли защо беше всичко това? Опита се да направи сделка с Турция през 2012 година, това става октомври месец, защото вече се беше оплашил от създаването на НПСД от страна на Касим Дал, Орхан Исмаилов. Това е простата истина. Искаше отчаяно да спаси кожата си. И когато се върнах от Анкара и му казах, че няма сделка, тогава след 2 месеца се оттегли от поста си, без да има такова намерение. И вече след само 2 месеца същия този,
велик Ердоган, когато той не просто четкаше, а паданосваше в най-добрите образци на източното лакейство, изведнъж стана диктатор, който се притичва на помощ на българския диктатор Бойко Борисов, а напоследък искал да замени републиката с султанат. И той, големият патриот, едновременно Аспарух, Левски, Стамболов, утре най-вероятно ще стане и Паиси, щял да спаси България. Не, скъпи братя и сестри, става въпрос за поредното лицемерие. Подготвят ви най-голямата перверзия в историята, най-новата демократична история на България. Подготвя се управление между БСП, крайните националисти от Обединени патриоти, Атака и МПСД, ВМРО и Движението за права и свободи. Не случайно направи първата стъпка с включването в листите на ДПС на Слави Бинев и Камен Петков. Скъпи брати и сестри, много е добре, че вече имаме една много силна алтернатива в лицето на Обединение ДОСТ, МПСД и ДОСТ, което обединение ще спре, ще предотврати този злокобен сценарий, защото това наистина ще бъде гавра и с паметта на жертвите на възродителния процес, ще бъде гавра и с болката на пострадалите от възродителния процес. Аз до днес обиколих повечето области в страната. Преди да дойда в Търговище, ме попитаха: прескачате ли бариерата? Казах: ние сме прескочили бариерата. Въпросът е с колко. Ако не бяхме прескочили бариерата, нямаше всички да се обединят срещу Обединение ДОСТ и да ни ръпват като побеснели кучета. Това означава, че сме не просто на прав път, а че сме успели да прескочим 4% бариера. Но казах, все пак, нека да отида и в Лудогорието, да видя моя колега Орхан Исмаилов, да усетя настроението в спортния салон на Търговище. И сега, като видях тази препълнена зала, тази енергия, която излъчвате, вече мога със сигурност да кажа: няма проблем с 4%. Скъпи брати и сестри, аз искам да благодаря по-отделно на всеки един от тези, като гледаме престоящите, може би над 600 смели и достойни достъджи. Един по един искам да ви благодаря за смелостта, за дързостта да бъдете достойни. Днес сме тук, за да кажем не на лъжата, която ни лъже 27 години. Днес сме тук, за да сложим край на феодалите в град Търговище. Те толкова са притеснени, че се притесняват чак от сянката ми. Днес се свали билборда. Представяте ли си? Хамди Лязов, компания Ахмед Демирович Доган. Но от тяхната игра свърши. Затова ние трябва да се обединиме, затова се обединихме в името на вас, в името на хората. Това
пречки, че сме имали ценностни различия, че той е бил такъв, он е бил такъв. Вижте, когато има стратегическа цел да се борим мафията, да се борим олигархията, да се борим сараите и главите, няма какво да не дели. Само да това се обвиняваме. Слушам ги аз, нашите опоненти, те говорят, ще дойде ден, ние сме стели да искаме почта от тях. За какво да искаме почта от тях? Че те налъгали и налъжат, това ли? Напротив, дойде деня, който ние трябва да се обединим, всички да сме заедно и да им кажем довиждане. С Богом моя любов, но ще кажа песен. Но истината е една. Ние сме тук, за да дадем истинската реална алтернатива. Ние може да дадем тази възможност. Няма друга партия. Истината е една. Бъдещето е Обединение ДОСТ. Обичам ви, Сили Севилов, малка към ДОСТ. Şimdi zamanı